което гледате в момента, уважаеми зрители. Продължава столицата да вали дъжд, но в нашето студио влизат винаги интересни гости, дори и в лошото време. Сега при мен в студиото и пред вас е професор Нина Дилгерова, експерт по международни отношения, но не само по международни, но и вътрешно чисто български отношения. Сега ще издам нещо на зрителите. Когато влязохте в студиото, вие ми казахте: Господ е българин. Да, така е. Мотивирайте се. Първо здравейте, здравейте на вас и на вашите зрители. Ами, има една теза, която още професор Николай Генчев разви 93-та година и от тогава ми стана любима, но в последно време непрекъснато си я спомням. Приемаме, че България съществува 681 година като държава и за цялото си съществуване до сега около 700 години била под имперска зависимост. Византийска, Османска, Кайзеро Германия, Третия Райх, Съветския съюз. Всички тези империи са в миналото, продължаваме да говорим за България. И като се позамисли човек сега, че кой е нашия по-голям брат и в кои международни организации сме, продължаваме принципа. Нас ще ни има, а който се е хванал с българите, да му мисли, проблема е негов. И затова казвам, че Господ е българин, защото ние правим невероятни идиоти, невероятни идиотщини. И вървим, летим в пропуста надолу. И в последния момент, преди да си разбием главата, някой ни хваща за яката, за шията, за каквото искате, изтегля ни бързо, слага ни на върха на хелма и ние оттам пак започваме да падаме надолу, но както се казва, винаги има първи път, който много прилича на предишния. Ама ние много бързо започнахме да, така, не да падаме надолу, но да разочароваме всички хора, които следят политическия живот. Виждате какво се случи само в рамките на една-две седмици. Ма, само за днес, ако искате да говорим, макар че колегата преди мене прекрасно направи анализ на тази ситуация. Да, имаме да ги изборим пак. БСП, Има такъв народ, Възраждане искат вот на недоверие. Кирил Петков иска оставката на Росен Желязков. Вчера бе поискана оставката на министъра на земеделието. Предния ден на външните работи. Аз вече започвам и да ги забравям някои от нещата. Те толкова бързо се случват. Знаете ли, това е, как да кажа, за мен лично това е, за да ни бъде интересно. Имам предвид интересно на публиката, защото ние сме публика. А втори момент, който винаги е свързан с подобни спектакли, това се прави, за да може да се прикрие нещо друго, което е по-неприятно за обществото. Да. И трето, от февруари насам, края на февруари, непрекъснато си повтарям, когато видя подобни ситуации или когато се заговори за избори, за конфигурации, за процеси и очаквани или търсени резултати, си казвам така. САЩ предупреди. През февруари няколко пъти предупреди. Ние влизаме в предизборна президентска кампания. Никакви конфликти могат да бъдат само замразени. И не си правете илюзии да създавате конфликтни ситуации и проблемните зони за сигурност да ги превръщате в бушуващи огнища. В резултат на което имаме също така три избора сериозни. Два президентски, Русия, президентите на Русия и САЩ. Първият приключи. И парламентарните избори на Европейския съюз, на Европарламента. Също така, повтарям се, но това е най-удачната формула, която винаги ми идва на ум. Бисмар е казал: всички лъжат преди избори, по време на война и след лов, аз добавям и риболов. Второ, в предизборната кампания винаги има една абсолютна демагогия, абсолютни, бих казала, тези идеи, които с апломб се поднасят на публиката. И всичко е подчинено на идеята да си увеличим гласоподавателите, което означава да увеличим нашето присъствие, дали в националния случай при нас или в Европарламента. В резултат на което аз лично казвам, че пускам чувство си за хуморогеометрична прогресия, когато трябва да проследявам процесите. Защото, знаете ли, човек трябва да си пази първо нервната система. Второ, не трябва категорично да се забравя, че когато ни вкарат в една неадекватна в психологически план ситуация, ние забравяме да мислим самостоятелно и се поддаваме на всякакви такива провокации, които имат висок психологически ефект, между впрочем. И този ефект винаги
колкото и странно, не е странно, но колкото и както да се замисля, той винаги е подчинен на създаването на страх, на невъзможност да възприемаш нормално ситуацията и в един момент на агресия. Професор Дилгерова, не само страх, създава се и недоверие от страна на хората към тези, които управляват държавата. Защото сега ще ви кажа нещо, което току-що излезе в агенциите. Знаете, че министър-председателя на служебното правителство поиска оставката на външния министър и на, министъра на земеделието. В резултат на което Румен Радев обмисля дали да... Каза, че в петък ще реши. Петък ще реши. Но преди малко, какво е казал пред журналисти господин Главчев? Призовавам го, Румен Радев, и той да си изпълни задълженията по Конституция, предложенията са мои. Обаче, коментирайте последното изречение. Просто така се стекоха обстоятелствата, че се появиха, обърнете внимание, призиви от партийни събрания. Да, така е. Беше за мен лично, аз ви казвам, пускам. Как призиви от партийни събрания ще правят промени в кабинета? Много ви моля, ние в момента има така да се каже, председател на парламентарна група, каза тази правна нула, която седи на първия ред, да дойде да каже и да обясни какво е това, което е променило в Конституцията. Знаете за кого става дума. Там има дама, единствен юрист в ППИДБ. И в контекста на цялата тази история за пореден път се доказва, че агресивната некомпетентност и опоища на кадърност такива интересни резултати дава, че човек се чуди, или по-точно аз си казвам, че хоризонта на глупостта все повече и повече се отдалечава. В смисъл, че тя е безгранична. Не може ли да работят на тези бързи обороти, на които той иска? Кой? Освободените. Главчев? Да. Това първо не е вярно. Второ, това е демагогия. Пак говорим за предизборна кампания. Трето, аз проследих въпроса. Значи в Пловдив имаше среща на съмишленици с ПП, най-вече. Обаче се оказа, че там е полупразен салона, но там и Кирил Петков и Асен Василев след изборите никога с ГЕРБ и с СДС. Те така говориха и преди това. Аз пак си казваме, повтаряме си фразата предизборна кампания, където може да се лъже спокойно, а след това, в зависимост от това какво ти кажат господарите, това правиш. Същия ден, вечерта, Бойко Борисов обяснява се с доста закани, ако той не бъде сменен. Там обаче имаше една интересна ситуация. Според мен, той първо беше много изплашен. Говоря в чисто психологически план. Второ, той разкри това, което след това всички го повтарях. Естествено, че служебното правителство е правителството на ГЕРБ, ерго на Бойко Борисов. Спомням си, че преди няколко седмици в една друга телевизия точно това казах, че от цялата тази история няма ротация, но без ротацията печелившия, дали ще бъде редовно или служебно правителство, печелившия ГЕРБ. И тогава казах, вероятно, Росен Желязко, защото това и беше на ГЕРБ, не можах да си спомня. И по принцип домовата книга не смятам, че трябва да я знам наизуст. Но факт е, че модел се повтори. Сложиха човек на ГЕРБ, служебен премиер, в резултат на което наблюдаваме в момента верно поклонничеството на служебния премиер. След това, когато коментираме цялостната ситуация, може да се каже, че знаете ли, като се позамисли човек, няма какво толкова да се притесняваме. Външният министър, аз с колеги си говорих, той е доказан професионалист, има дълга кариера в дипломатическата дейност, но и Радев е прав, когато казва, че политически лица не трябва да бъдат, и то ярки политически лица да бъдат. И особено заместник-председатели на партии. На партии, точно така. Но той има в биографията си... Но днес пък Делян Пеевски каза нещо много интересно, че отговорността за кабинета носи парламент. Парламента. Обаче това го слушаме от преди една седмица. Радев каза, отговорността е на служебното правителство и на парламента. Да. Бойко Борисов и Певски, ако не се лъжа, още тогава също казаха, че това е на парламента. В един момент това се нарича колективна безотговорност. След това се задава големия въпрос. Каква е разликата между служебното правителство на Радев и служебното правителство,
случая в контекста на промените на Конституцията и съществуващия парламент. При условие, че както тогава, така и сега, има ключови решения, които се взимат в първите, да кажем, 24 часа. Сега да. Има протест пред Министерството на здравеопазването. Значи много на живо, да. Да, точно така. И в цялата тази ситуация прооблякал се или пак в тия детайли, и то несъществени детайли са, са фактите, че служебното правителство избирано и отговорност на президента, служебно правителство заклало се пред парламента, но ако следваме тия външни признаци на отговорност, това действително след като ти се закляваш пред парламента, парламента носи отговорност за тебе, което да. Означава, че нека да се разберат. И тук, честно казвам, аз съм съгласна с президента Радев, че не може, когато и както ти скимне, да слушаш чужди гласове и да казваш, това ще го махаме, а не ще го махаме. Обаче аз исках да ви помоля да поговорим за нещо, защото вие преподавате и в Пловдив. Да. Днес имаше една новина, на която почти никой не обърна внимание. Един седмокласник, Калоян Гешев, е станал трикратен световен шампион по скоростно смятане. Ма, се гордея, че съм българка и да. Това е поредното доказателство, че ние сме незаменими, неповторими и уникални. Затова за империите искам, ни обичат. Затова искам да ви помоля да споделите как вашите студенти реагират на всичко това и какво ги вълнува в момента. Това е хубав въпрос, защото от три дни, аз понеделник, вторник и днес имах лекции, имаше с един така... Той днес обяви, че бил интроверт. Казвам, как бе, вие непрекъснато говорите. Аудиторията, студенти, аз говоря, той допълва или пък пита, което да. Е прекрасно за един нормален преподавател. И ние от три дни с него водим един много интересен спор. Темата беше паметника Альоша. Аз не съм се... Както и да е. Той казва, този паметник трябва да се махне. Казвам, защо трябва да се маха? Казвам, да не забравяме. Историята... Паметта за историята са материалните и нематериалните произведения на едното образователно, да. В смисъл дали са изследвания, монографии, документи, другото са паметниците. Ма там има лъжа, казвам, каква лъжа има? Ами, и второ казвам, това е епохата. Историята, за да може да не бъде повтаряна грешките, трябва да стои там, да бъдат тези паметници, които са. Второ казвам, кой е този... който в момента, вие казвам, да, ще на 22-3 години, или пък казвам другите студенти, които разбрах, че са събирали нещо да си коментират, казвам в качеството на какво вие и всеки друг човек от българското общество има правото или как се е извоювало правото той да решава кое да бъде и кое да не бъде. Той не е доказал, че е нещо, което ще остане в историята. Да. Значи и единия паметник и другия, който и да е паметник, трябва да стои. От една... Второ, паметника Альоша, извинете ме, но това е символ на града. И там имаше страхотно големи протести. Да, в момента върват поръчкови истории от страна така... Какво? Евроатлантическите талибани. Това за паметника, да. Но как коментират ситуацията в страната? Всичко това, което става значи, по върховете на властта? Те в общи линии, това, което коментираме с тях, знаете ли, че днес имах студенти, там вървим с презентации и тя имаше тема, ако не ме лъжа паметта, нещо Европейския съюз, НАТО, Русия, България, не помня точно. Но идеята е под нас си темата, правим дискусия и аз задавам въпроси. Тя казва, а вие не ме питайте, мен това не ме интересува. Казвам, кое не ви интересува? Казва, аз с политика не се занимавам. Казвам, вие учите, тя учи сигурност. Казвам, а чакайте малко, като 4 години, четвърти курс. Казвам, как така стават тези неща? Ми не ме интересува. И казвам, не ви интересува политика? Да. Казвам, какво работите? Работи някъде в тия заведенията нон-стоп. Завършила хранително вкусово нещо, да. Техникум някакъв. Аз казвам, какво правите 4 години тук? Ма с това няма да се занимавам. В този контекст, младото поколение, не всички разбира се, но за мен това беше пресен случай и бях изненадана. Те всъщност, знаете ли, не се занимават с това. И моята теза от известно време насам е свързана с следното. Телевизия и радио слушат, гледат, социални мрежи, да, но там повече се вихри агресията и ексхибиционизма. Гледат хора над 50+, даже 60+. Да.
Те са активни, анализират, мислят. Дали е правилно или неправилно, няма значение, но в тях върви този информационен поток, който те се опитват да го филтрират през своята ценностна система. Всички други под тази възраст, да кажем даже под 35 или 30, се занимават с социални мрежи, учат програмиране. Това, да, което вие казахте, прекрасно е с този Калоян Гешев. Преди два дни гледах един документален филм, един колега в канал 3 представяше Френската гимназия. Да. Там първият човек, с който направи интервю, едно момче, последен клас, което печели стипендия в Оксфорд. И какво ще учи момчето? Момчето ще учи старогръцки и латински. Миналата година било в Италия. Там също месец или два някакъв такава специализация през лятото е минало, където задълбочава познанията си. И когато подобни примери започваме да ги разбираме, да ни се появяват пред погледа... Не, но ние трябва да ги оповестяваме, защото за това момче почти никой не знае за това, което вие казахте. Гледах някакъв репортаж с него и то много така, много кратък. За този, който аз казах, или... Да. Това е прекрасно. Искам да ви кажа, много интелигентно, много добре говори. Той е някъде към 18-19 годишен. Mm-hmm. Също така, вчера и преди ден имах студенти пак с лекции, с презентации. Там също, знаете ли, това е една многолика аудитория, в която има всичко. Ние сме минали по този път. В смисъл, има някои изявени, има някои, които са така, не им е интересно, седят и броят мухите по тавана. Обаче моята теза е, че влизайки в аудиторията, аз лично работя с 5% от тези, които са там. Дали са 100, дали са 10, няма значение. И знам със сигурност, защото и аз съм минала тези поколения, 20-30 годишните, когато действително били сме 60 или 120, завършихме история, и от тях, да ви кажа, към до 12-15 човека се реализираха в академичната и в научната сфера и в политическата на практика. В резултат на което голямото количество са хора, които минават и заминават и се занимават с нещо, те стават част, не искам никого да обидя, но стават част от сцената, от пейзажа. А тези, които се занимават с нещо, както казвам, когато работата ти е хоби, нямаш нито един работен ден, те постигат резултати, защото това отвътре им идва. Даже преди два дни чух една такава фраза и ми хареса. Човек не помъдрява с годините, той се ражда мъдър. И в този контекст започваме да си говорим. Да, действително, в един момент ти се отваря съзнанието, искаш това да разбереш, онова, трето, пето. И това не е на принципа Curiosity Kill the Cat, любопитството убива котката, а това е искреното желание да разбереш, защото разбирайки, ти увеличаваш кръгозора си и живота става още по-интересен, защото очакванията, че това ще се промени, онова ще стане по друг начин, нещо, което ти напишеш или кажеш, може да промени ситуацията. Това също не е маловажно за всеки, който се занимава с и вашата, и моята професия. Тъй като все пак вие сте и експерт по международни отношения, съвсем накратко, защото се отплеснахме малко, но те бяха важни неща. Как това са житейските истини. Оценявате международната обстановка и онова, надявам се, че вие сте го прочели на Джозеф Стиглиц. О, да, прекрасно. Където той смята, че Източна Европа. Западна Европа източва Източна Европа. Точно така, да. И на мен това ми хареса, защото, а да не забравяме да кажем, че той е лауреат на Нобелова награда по икономика. Да. И това е тази новина, която от днес лично за мен също е възлова. Ами прилага се римския принцип. Римската империя отива с легионите и да кажем за само някакви територии. Mm-hmm. Обаче за да ги задържи, какво прави? Подкупва вождовете и чрез тях всъщност заробва населението, превръща го в своя колония и поглъща всичко, което прави племето, в случая всичко, което ние правим. Се оказва, че годишно някъде към 450 милиарда трябва да е, ние Източна Европа прехвърля към Западна Европа. Да не забравяме и така обществената тайна, че еврофондовете, с които подкупваха великите политкоректни грантаджи,
На практика 95% се връщаше обратно в Брюксел. 5% се разпределят тук, като разбира се остава за тези, които са верни на своите евроамерикански, английски господари, да кажем така. Добре, в крайна краища, кой ще плати цената на всички тези неравенства? Ами, ние, за съжаление. Не само Източна Европа. Значи, има няколко сценария, които се въртят и непрекъснато се коментира дали ще бъде многополярен или еднополярен света, дали ще бъде глобална държава, глобална банка, дали ще бъде многополярен в контекста на държавите, държавите от БРИКС. Тези дни една информация стигна до мен и не е лошо по някое време да извикате някой да коментира Световната здравна организация, която май месец ще реши нещо много страшно. Е, това говорим, ама има вероятност, ако България се откаже да бъде член, защото там са 190 държави членки, 1948 година е създадена тази организация. Тя освен, че получава, така да се каже, членски внос от своите членове, но и се оказа, че един широк спектър от фирми, транснационални корпорации финансират огромно количество пари. И в момента, надявам се, пак да кажем вече, че Господ защитава не само българите, но и човечеството, на практика те предлагат да се подпише документ, с който, ако се обяви пандемия, държавите изчезват. Да. Не, институциите няма да решават техните представители. Между прочим, още те решава. Не само това, те го тренират, те го изрепетираха 2020-2021 година. С ковида. С ковида, нали видяхте? С маски да ходим, да седим. Ако се разболяваш, седи си вкъща и по едно време сега се сетих, че по улицата минаваха и ти трябва от прозореца да им махнеш, че си вкъщи. Да. Вие представяте ли си абсурди? Но това беше тренировка. Оставяха храна пред домовете на хората. И... Да, родителите боледуват, децата им оставят храната пред вратата. Абсолютна дивотия. Но има и такъв момент, че това, което слушах, някъде 2 часа слушах един такъв разговор, професионално поднесен от една юристка. И тя точно това казва. Ние сме много напред с материала, има предвид българската страна, защото се коментира, създават се документи, организации, има едно движение, докато казва на Запад, те си спиват, те първо започват да питат какво трябва да правят. Но доколкото разбрах, на 8 май трябва да се реши този въпрос, но ако не се постигне консенсус, ако не ме лъжа паметта, нещата отиват на следващ етап за развитие. Аз искам да ви благодаря, защото времето ни изтече. Благодаря ви за интересния разговор. Очаквам ви в най-скоро време. Нещата много бързо се променят. Динамиката много голяма. Професор Нина Дилогерова бе гост в днешното издание на предаването Делници.